кукерските игри, магия и мистерия ще представи кукерската група на село Стара река в Турция от 2 до 5 юни. Тунджанската делегация ще бъде водена от заместник кметът на община Тунджа Татяна Стоева. Кукерските традиции са познати в почти всички селища от община Тунджа, с изключение на малка група села, разположени в западната част на региона. Тези игри впечатляват с разнообразие на обредни действия, с атрактивни маски и костюми и интересен реквизит. Кукерските игри се провеждат в община Тунджа през сирната неделя или в понеделник след сирни заговезни.